И здравейте, приятели, ще играем на Murder Mystery 2. Днеска, както видите, малко съм си направил скина и имам такива анимейшъни. Днес ще играем Murder Mystery, целта е за това видео. Чак само да ви видите скина. Това е моят скин, имам някакви анимейшъни. Това е така, не знам, напишете в коментарите дали ви кефи скина ми и анимейшъните ми. Днеска ще се борим да вземем един кейс, един за 1000 монетки, ние сме на 170, трябва ни 1000. Така, сега сме innocent, така, този може да е, окей, този възможно, окей, добре, тази е мърдърката, сега виждам, че е мърдърка. И ако влезем на... Да, мърдърка си, да, знаех си. Аз буквално сега... Добре. Убиха ме. Защо винаги се спала до мърдърката буквално? Ужас. Хора, спечели шерифа. Това е добре. Сега. Ма как веднага дойде мене да ме убие? Си живот. Окей, играеме на това. На Research for Killing. Много ме кеф. Какъв е... Хора, моля ви абонирайте за канала ми, за да правя уникални видеа, хора. Моля ви абонирайте се и лайкнете видеото. Правя много интересни чаленджи. Окей, innocent сме. Ние сме innocent. Трябва само да бягаме. Ако до нас има някакъв човек, значи или е мърдър. Не, най-вероятно е мърдър. Този май не е мърдър. Знаете какво, хора? Тук ще стоя малко афка. Аз пак афка. Малко хубаво да кемпя, защото ме е страх някъде да не ме убия. Окей. Хора, знам уникален спот. Хора, вие знаете ли този спот в тази игра? На този мап. Уникален спот бих казал. Да. Аз между другото, хора, съм много добър на мърдър. Много рядко ме пуска на мърдър. Окей, дай да видим. Банк 2 не съм го съкал. Добре, дай на този. Гайс, кажете, моят скин има ли аура с тези анимейшъни? И самия скин. Според мен е много як, хора. Така. И ние сме мърдър, гайс. Добре, тези бягат. Така, убием сега всички анимейшънки. Окей, имаме карачки. Трети кил, гайс, трети. Доста... Окей.
Няма да ги гоня, ще и чакам тук. Аха. Кой ме уби? What the hell? Гледай, хора, повърнах се като мървен. За съжаление. Между тази Sky е много OP. Много OP, има някакви уникални уважения. Я да да видим какво може да се падне, например, от този бокс. Добре, интересно ми е. Окей, тук са имате пистолети. О, гайс, ако не се падна този insane. Окей, почвам. И сме enhanced. Ще да е insane, между другото, ако сме... Ако съм мърдър. Добре, това ще го получитам все едно, че съм мърдър, ама аз съм enhanced. Добър булшит, нали? Така. Монетки събираме. Гледаме някъде, не е мърдър. Така. Наблюдаваме всеки. Внимателно. Добре, чакай. Тази е мърдърката. Тази е мърдърката са, ако убия. Тази е мърдърката, тази е мърдърката. Бегай! Нема ще стана хил и ще убия. Не ме интересува да стана хил и ще убия. Шибанета! Абе, но кой е хил, бе? Ай, убийте я вече, бе, майко! Абе, поне нашия да спечели, абе. Баста. Когато веднага видях, че ме подгони, това не беше тя. Ахте хора, я напишете в коментарите дали беше тя, която ме подгони още от къщата или тази другата. Като казах е Кай. Ай, мърдърката спечели. Мале, гайс. Мърдърката спечели. Значи този херо не се спечели. Този, където е взел пистолета на шерифа, явно не е справил да убия. Чак само да попитам, гайс, моля да напишете в коментарите, това win streak ли е? Ако това е win streak, е insane да имаш 38 подред спечелени игри. Това е insane. Тя съм innocent, аз съм...
разказваше. Забравих малко, разказваше да си нормален. Както да е добре, само. Да. Окей. Хора, това видео ще стане доста дълго, защото докато събера 1000 парички, това ще отнеме доста време. Добре, според мен тук се събират в повечето случаи мърдарите. Защото голямо пространство, тук има доста хора, но честно ви кажа, не знам. Хора, Infinity ще не много леки. Окей, ето този е мърдара. Давай. Поне да разбрахме кой е мърдара. Окей, ето този хора е мърдарец този. Само да видим къде е шерифа. Окей, ето там е пистолета, гайс. Там е пистолета, инсейн. Окей, този е гони, аз имам пистолета. Аз имам пистолета. Давай, стреляй го! Стреляй го! Давай, стреляй! Стреляй! Той хора сега приоритет му е мърдъра да убие този, където взе пистолета на шерифа. Ако може да се мята, нямаше да е лошо между другото. Не и мене са. Хора гонят сега мене. Не! Хора убиха ме. Не! Гайс! Защо? Шива майна. Хора ще трябва да донейт. Не искам да стигам до момента, където ще трябва да донейтвам за монети. Я само да видим нещо, хора. Само да видим нещо. Аз нямам количка така. Окей, имаме хора да съберем още 766 ключа. Не знам дали ще успеем. 766 ключа. Си е доста инсейн да съберем сега. Трябва да спечелим някои игри. Затова това ще е сложничко. Ако не успеем в тази серия, ще има втора част. Дали мърдъра... Това ще видим. И мърдъра е убил шерифа. Доста тъпичко бих казал. Получихме, ако не се лъжа, 19 монетки. Не. Хора, вижте тази доктор Пепър. Тази е много интересна. Сега да видим. Окей, пак съм събиран. Окей, Enhancement съм. Аз съм Enhancement. Хора, вие този спот май не го знаете, аз да го знам. Този спот е инфейн, братле. Тук много рядко влизат. Тук ще мога да се чилвам. И ще бъде много яко. Това ще 15 такива. Разбира нещо интересно. Victory. Бе, на нас ще шериф, бе.
Хора, този спот е insane. Между другото, ползвайте го insane. И хора, моля ви, помогнете ми да стигнем 300 абонати. Моля ви се, съкрете този subscribe бутон и лайкнете видеото. Моля ви много. Хора, между другото, например, интересно ми е, напишете в коментарите какви скинове в Murder Mystery имате. Окей, хора, аз съм шериф. Тази ще видим сега. Тази е много подозрителна. Тази е много подозрителна. Между другото, но... Да видим. Не ме напада. Ами се не. Дете. Окей, гайс, убихме мърдъра. Доста бързичко стана. То мърдър, какво излиза с ножа, бе? Те явно не знам тактиките. Когато си мърдър, си пазиш ножа, защото да объркаш шерифа дали си мърдър или не. Лоджик, братле, лоджик. Да видим, аз съм вече на 7. Тук има някакви много инсини. 97, гайс. What the hell? Окей, гайс, аурата ми е на високо ниво. Окей, и не съм аз. Пак. Окей, ето е мърдърката, помощ! Ето е мърдърката, не мене. Мърдърката е с един жълт топ. Братле, не. Идва да ме убива, мамка моя да ме убива. Тази. Майко, бошке. Уби ме. Добре, къде е шерифа? О, гайс, къде е този шибан шериф, братле? О, гайс. Добре, чакаме кой ще спечели и да видим. Между другото мога да спектейтваме. Окей. Шерифа е тука. Ето е мърдърката, братле! Това е още. Ето я, бау! Давай! Ама ти тъпа ли си? О, гайс, не мога повярвам. Как мога шерифа да е толкова прост? Тъй снимам друг. Okay, mother some guys insane.
Окей, гайс, 2 кила имаме сега. Окей. Ама между другото този спорт знаете ли го? Най-вероятно го знаете. Доста е насен спорт, бих казал. Не, тук няма. Окей. Ама след тя ли ще затваря вратите? Така, гайс. Имаме за сега май 3 кила. Ако не се лъжа. Гайс, как са другите? What the hell? Няма и хората. Окей. Няма са там. Ето. Окей, гайс. What the fuck? Гайс, това не го знам как стана. What the hell? Това наистина съм сигурна как стана. Insane. Insane. Хора, играме последна игра. Играем само на колко монетки сме, май не сме дигнали някакви монетки. На 300 монетки сме, ще има втора част, защото много ще е сложно да съберем 1000 монетки. И да, окей. Окей. Аз съм един санд, да видим. Ако ще играе по-свободно, няма се пия чак толкова много. Този е мърдара. Това предишно са шерифка. Която ме уби. Човек. Добре, това може да е мърдър. Това е възможно. Това е мърдър. Пич. What? Ето май е мърдър. Това чакай. Хора, много сме близо до мърдър. Много ме е страх. Гайс, човек, къде там? Ето. Гайс, отида там. Окей. Тук, може. О, хора, намерих новия спот. Окей, тя някъде избяга. Ето. Добре, кемпи, май. Не съм сигурен дали е тя на 100%, но май тя. Хора, не сме много да излезна. Страх ме. Окей, гайс, беше всичко или нищо, излизам. Не съм там тук стояш така. Ако мърдърката беше... мърдърката...
Къде? Да. Това тя убила толкова. Ето, майка. Виктори, yes, бе! И хора, прибрахме 16 монетки и спечелихме. Сега ще кажа... Спечелих 1185 XP. И хора, надявам се да ви харесва видеото. Абонирайте се, лайквайте, ще има втора част. И къча!